Македония сме от македонски маслан, сме далечни 3 км, ме сточи, айде синко. Ой, ме спаличка. Чете го. Айде, баба! Айде, баба! Айде, бе, качува се, баба! Айде, Адо! Айде! Пасвай кривина! Не, бе, нагоре до кръг. Патай кривина! Кривина патай! Хайде! Айде, бе! Дигни го на ногарките го дигни. Айде, баба! Айде, баба! Сега че изтреса някоя. Я спирайте как ги изтрусих.